До сега в поредицата Ангелите на Варна ви представихме управниците и търговците, кметовете, лечителите, духовниците и хората на изкуството. След археолозите е ред на архитектите и паркостроителите. Това са хората, разкрили части от миналото на града и направили озеленяването на днешна Варна. Но има и един варненец, който е разкрил някой от тайните на Вселената. Фриц Цвике е роден във Варна в семейство на швейцарски емигранти. Баща му е бил почетен консул на Норвегия във Варна, а майка му е чехкиня. Той е физик с принос към астрономията и е останал в световната история като откривателят на черните дупки. Къщата, в която е роден, и днес прави впечатление в градската среда на Стара Варна. Намира се под градинката на църквата Света Петка. Познанията си по физика придобива в Цюрих, Швейцария, а кариерата му се развива зад океана, в САЩ, където прави всички важни за астрономичната наука открития. Световно известният учен в областта на астрономията е живял във Варна само в първите си 6 години, след това е изпратен при дядо си в Швейцария, където по-късно защитава и доктората си по физика. През 1925 г. емигрира в САЩ, учи в Технологичен институт по проблемите на физиката с кристалните тела. Работи в Калифорнийския технологичен институт и прави значителни открития в областта на физиката и астрономията. Автор е на няколко теории в областта на космологията, които имат огромно влияние за опазването на Вселената, като тъмната материя и така наречените черни дупки. Откривател е на неутронните звезди. През 1943 г. е назначен за професор по астрономия и работи като директор по изследванията и консултант в корпорацията Air Project Engineering, щатен астроном в обсерватории. През 1932 г. се жени за дъщерята на американски сенатор от известна калифорнийска фамилия, но 3 години по-късно се развеждат приятелски. През 1947 г. се жени за швейцарка и имат 3 дъщери и 3 внука. Умира през 1974 г. в Пасадена, Калифорния, на 76 години, но е погребан в Швейцария в фамилната им гробница. Името му се свързва с големият му личен принос за астрономичната наука. Пионер и пропагандатор на първите Шмидт телескопи в високопланинските обсерватории. През 1935 г. носи лично леща, изработена от оптика Шмидт в Германия, за първия телескоп в САЩ. Въвежда термина свръхнова като източник на космически лъчи и открива 120 свръхнови. Това помага за разбирането при определенето на размерите и възрастта на Вселената. Откривател на невидимата материя, тъмната материя, отделя много време за изследване на галактиките и за направата на каталог. Заедно с екип публикуват в няколко томен каталог на галактиките. Разсъждавал е върху въпроса дали е възможно Вселената да се пренареди така, както на нас би ни харесало. Обмислял е дали е възможно цялата Слънчева система да бъде преместена към друга звезда, подобно на гигантски космически кораб. След Втората световна война събирал астрономическа литература за опустошените библиотеки в Европа и Азия. Обичал планините, занимавал се и с алпинизъм. През 1968 г. става професор. През 1972 г. получава златен медал от Кралското астрономическо дружество в Великобритания. В негова чест името му носи астероид 1083 и един лунен кратер. Приветлив и сърдечен като човек, той се обявил твърдо против ядреното оръжие. Владеел превъзходно български език. Има брат и сестра, която се жени за българин и живеят във Варна. Това, че е роден във Варна и семейството му живее тук, вече е достатъчно основание да смятаме, че той е и варненец. Той никога не е забравил това.
при една среща с дъщерите му през 2008 година, те бяха тук, разговаряхме, той дори е знаел български песни, които им е пеел. А те са родени след 1948 година, така че той след 50-та си годишна все още е бил свързан достатъчно, не е можел да дойде по това време в България. Иначе неговият принос в астрономията е изключителен и особено много в последните около 20-30 години се подчертава, тъй като неговите идеи, това, което той публикува в 1934 година, неговата идея е, че след избухване на звездите, които са с голяма маса, накрая се получава неутронна звезда и нарекал тези звезди свръхнови. Едва някъде 70-те, 80-те години на миналия век реално бяха открити тези звезди неутронните. По-късно беше установено, че има и тъмна материя, която не се вижда, не свети, но има сила на привличане и това е причината за по-голямата скорост на звездите около центъра на галактиките. И в момента даже има една много интересна програма за изследване на така наречения дълбок космос и търсенето на тъмната енергия, която е още един интересен феномен в Вселената. И този проект е наречен на името на Цвики. В 1941 година заедно с един американски професор, Теодор фон Карман, създават една организация или фирма за ракетни движения, т.е. за създаване на ракети. Особено бурна дейност имат те, когато започват от Германия да се изстрелват ракетите към Великобритания по време на войната. Между другото, той е бил в групата, която е участвала в изучаване на остатъците от ракети в Германия, т.е. бил е там. Бил е, макар и нелегално, и на мястото на взрива на първата атомна бомба в Хирошима като специалист. И в годините след 40-та той се занимава с един интересен, създаден от него метод за научни открития, както той го нарича, морфология. Сега института продължава да работи, като центъра му е в Швеция. За съжаление, работите, с които той работи, които публикува, не са по това време така популярни, за да стигне до Нобелова награда, но смятат, че неговият принос към астрономията е на ниво, че би могъл да получи такава награда. Братята Карел и Хермен Шкорпил остават в паметта ни като създатели на археологията и музейното дело във Варна. Къщата, в която са живели, е близо до общината в посока катедралата и е проектирана от самия Карел Шкорпил. Улицата, на която се намира, днес се нарича Братя Шкорпил. Удивително е, че само за 5-6 години те са записали и картографирали толкова много от миналото ни, което ние днес едва успяваме да обходим. Но как попадат във Варна? Отзовават се на призива да помогнат на България да се възстанови бързо към нормалния живот след освобождението. И те го правят с много хъс. Заедно с други свои чешки сънародници откликват на молбата на Европа. Карел е роден през 1859 г. в Прага, Чехия. Завършва физико-математическия факултет на Пражкия университет, заедно с брат си Хермен. Братовчет им Константин Иречек и директора на Народното просвещение в Източна Румелия Йоаким Груев им правят предложение да станат гимназиални учители в Пловдив, което братята Шкорпил приемат.
И двамата се интересуват от история и география и започват различни теренни проучвания в България по старините. Освен Варна, минават през Сливен, Търново и Русе, но в крайна сметка избират Варна и тук се установяват за 50 години. Карел Шкорпил посвещава изцяло времето си на българската археология, дори и докато учителства. Пеш или на кон, с влак или с каруци, обикаля и методично записва всичко интересно в североизточна България, често заедно с брат си. В записките им описват всичко видимо – могили, крепости, градища, некрополи, защитни валове и окопи, стари църкви, релефи, статуи. Важно място отделят и на старите столици Плиска, Преслав и Търново. В повечето случаи Карел Шкорпил сам финансирал проучванията си и издаването на трудовете след това. Но най-много усилия влага в проучването на старата българска столица Плиска. Големи са заслугите му и като епиграф. Разчита и публикува множество гръцки, латински и старобългарски надписи, издава няколко от своите открития и така поставя началото на българската епиграфия. По негова инициатива през 1901 година се създава археологическо дружество в града, като членовете му са други радетели старините от Варна и околията да бъдат запазени. Така в 1906 година от таванското помещение на Девическата гимназия се дава началото на археологическия музей във Варна. Годишните им отчети се оформят и публикуват като известия. За да се издържат, създават стопанство от 170 декара лозя и средствата от тях ползвали за научни цели. Карел Шкорпил е първият подхвърлил идеята за създаване на туристическо дружество във Варна, като препоръчва излети до близките до града местности Побитите камъни, Аладжа манастир и Джанавара. Приносът му и за разкриването на парк-музея Владислав Варненчек е голям, също и за запазването на римските терми и гората около Аладжа манастир в Златни пясъци. Карел Шкорпил живее до 1944 година, като по негово желание е погребан в Плиска, до старините, които смята за най-значимото си археологическо откритие. Брат му Хермин е пожелал да бъде погребан до разкопките на Джанавара, където са открити основите на голям раннохристиянски манастир от 5-6 век, чието разкопки и открития продължават и днес. Той е създателят на Морската градина, Аспаруховия парк и парк-музея Владислав Варненчек. Новак е роден в Винорш до Прага, който днес е квартал в чешката столица. След като е назначен за градски градинар във Варна, той извършва чудеса по озеленяването на града, предвид факта, че по-рано във Варна не е имало градинки, паркове и каквито и да било зелени площи в жилищната част. Антон Новак идва за кратко и по работа във Варна, но в крайна сметка остава в града до края на живота си. С неговото присъствие започва забележителен период в развитието на Варна, с изграждането на паркове и градини, които днес са белите дробове на града. Роден е в многодетно семейство, където има още 3 сестри и 8 братя, от които обаче 4 загиват в Първата световна война. След отбиването на военната си служба в армията на Австро-Унгарската империя, младият специалист по озеленяване работи като инструктор в Троя и Пилзен до Прага, където добрата му работа е забелязана и е преместен да практикува в дворцовете паркове Шонбрун и Белведере във Виена и там трупа опит като паркостроител. През 1892 година, по препоръка на тогавашния гимназиален учител в Велико Търново Карел Шкорпил, Антон Новак е назначен за градинар-декоратор във Варна и създава общинските градини и разсадници, залесява скалистите склонове около града и се захваща с уреждането на крайморския парк.
По повод сватбата на цар Фердинанд, Новак слага началото на градската градина. През 1895 г., отново по препоръка на Карел Шкорпил, е назначен за градски градинар във Варна. Първият му обект е градската градина зад театъра на бюст паметника на граф Игнатиев, но най-голямото му творение е безспорно морската градина. Дървета и храсти от близо и далеч са пренесени през България с волски каруци, а има донесени растения дори от Средиземноморието. По-екзотичните видове идват директно с кораби от Азия. Новак обаче не се спира до създаването, а организира обучителни курсове за градинари, лозари, овощари, води кореспонденция с фирми и паркове във Франция, Чехия и Холандия. Разсадниците се намирали в кварталите Чайка и Боровец, където поливали растенията през нощта с вода, доставена в бъчви с каруци. Негово дело е и външното озеленяване на парк музея Владислав Варненчик, както и засаждането на липи и кестени по булевардите във Варна. Опитът му от специализацията в парковете на виенските дворци Шонбрун и Белведере се оказал ключов за блестящото му справяне тук. Цялото ни красиво градско озеленяване днес дължим на този неуморим труженик. Посадъчният материал е каран с каруци от камчия, златни пясъци и от странджа. Антон Новак ръководи изграждането на Станчовата алея в морската градина, а Спруховият парк, паркът на музея Владислав Варненчик и този в курорта Свети Константин и Елена. За сватбата на цар Фердинанд е нает от Варненската община да направи озеленяването и на хълма Царевец. Любовта му към България го води в съзнателния му живот, прекаран във Варна, и той предприема следващата крачка – да стане български гражданин. Това се случва през 1934 година и само 3 години по-късно остава без жилище и без пенсия, въпреки всичко, което е направил за града. След спорове и уволнение, след години отдадена служба, Новак завършва дните си в крайна бедност. Макар през 1944 година все пак да получава малка пенсия, той ползва едва няколко месеца, защото в началото на 1945 година умира. Чешма по синия маршрут в природния парк Златни пясъци носи неговото име и тя е между най-старите и мощни дървета в парка. Йордан Минков е лесовъдът и природозащитникът, благодарение на който днес можем да се разходим там пеша, далеч от градския шум. Той е от онзи тип хора, които си работят без да вдигат много шум около себе си. Затова и е много вероятно изобщо да не сте чували за него. Всяка пролет по време на седмицата на гората, която по традиция е през първата седмица от месец април, администрацията на парка съвместно с районната дирекция по горите Варна си спомнят за инженер Йордан Минков. Един човек пример за достойна гражданска позиция и професионализъм. Спасителят на горите, и така бихме могли да го запомним, защото благодарение на неговата навременна намеса са спасени от унищожение десетки хиляди декари гори не само край Варна, но и в резервата Камчия и в Родопите. Като директор на районната дирекция по горите Варна, той постига най-големите си професионални успехи, сред които са облагородяване и превръщане на камчийския лонгус в резерват, поддръжката на лонгозните гори по поречието на река Батова и създаването на редица от ветрозащитните пояси в Добруджа. За тези си дейности е удостоен със званието заслужил лесовъд и е награден с Народен орден на труда – бронзов, сребърен и златен през 1951 година. Един от най-големите му професионални успехи обаче е свързан с запазването на природния парк Златни пясъци. След като започва строителството на курорта Златни пясъци и пътя свързващ Варна с бъдещия курорт, се появява идеята той да продължи право напред към Балчик, а курортът да се разрасне около двете му страни. Това обаче означавало пълно унищожаване на природния парк и той се противопоставил на тази безумна според него идея по един категоричен начин, дори и с риск да бъде уволнен. Съдбата обаче обича смелите и ги подкрепя.
Неговата активна позиция и аргументи успяват да спрат плановете за унищожаване на парка и редуциране на размерите на курорта до тези, които познаваме днес. За заслугите му към българската гора е построена мемориална чешма на територията на парка. Идеята е всеки турист, дошъл да си почине сред парковата зеленина, да си спомне за човека, който рискува кариерата си, но спасява това богатство за всички ни. Днес гората край Аладжа манастир е любимо място за разходки на варненци буквално във всеки сезон, особено в топлите дни, когато на пикник край чешмата можем да срещнем големи групи хора, приятелски семейства да се възползват от възстановяването сред природата и изворната вода. Често се срещат и чуждестранни гости от комплекса Златни пясъци. Днес японците имат въведен психологичен термин «горска баня», който смятат за задължителен всеки човек да прави периодично за своето здраве. Защото нищо не възстановява така бързо силите и доброто настроение, както когато сме обгърнати от силни дървета. Йордан Минков едва ли е бил запознат с този термин, но е усещал важността да запазим гората, за да сме здрави и в кондиция всички ние. Ламтежите на предприемачи и бизнес идеи в упор с природата, както виждате, не са от днес. Имало ги е и преди, както и хората, които застават зад идеята да остане природа в България. Защото това в крайна сметка е най-голямото ни богатство спрямо другите държави и ние сме длъжни да го опазим. За неговите заслуги той е удостоен със званието заслужил лесовъд, награждаване с Народен орден на труда 3 пъти, с бронзов, сребърен и златен медал. Голяма друга негова заслуга е запазването на дъбовите гори. По негово време, под неговото ръководство, той 20 години е бил регионален директор на регионална дирекция по горите Варна. Тази година, 2021 година, се навършват 110 години от неговото рождение, но плода от неговия труд може да се види и днес. Това са дъбовите масиви край Старо Оряхово и Шерба. Това е запазената Лунгозна гора, т.е. Камчия, който по негово време е обявен за резерват и е включен в листата на ЮНЕСКО за културно и природно наследство. Също така са запазени под негово ръководство Лунгозните гори, най-северния Лунгоз по поречието на река Батова. Това е най-северния Лунгоз. Немалко е заслугата му и при изграждане на ветрозащитни, или по-скоро ние ги казваме полезащитни горски пояси в Добруджа за предпазване от ветрова ерозия. Бих искала да кажа, неговия апел или завета към бъдещото поколение, а то е: създавайте и подобрявайте българската гора, колеги, без да влагате користни цели и без да искате лични облаги. Както виждате от изброените факти, предизвикателствата са във всички епохи. Тя ги има без значение от времето, в което живеем. Съществуват по различен начин. Просто в различните епохи и те са разнообразни, но винаги присъстват. Въпреки това обаче тези хора са се справили. Изправили са града до пиедестала не само на желан курорт за лятна почивка, но и за целогодишно посещение заради множеството спа зони в и около града. Тези хора са работили за каузата Варна съвместно,
в условията на омаломощена следосвобожденска България и са успели, без голям опит и достатъчно пари, но с много хъс за добра промяна. Явно това е формулата за успех на всяко начинание с добра идея. Ясна визия за развитие, стабилно образование и познание, приемане на опит от най-добрите и прилагането му по наш начин в нашето пространство. Само така се преодоляват комплексите и провинциалния менталитет. Така че, ако се получим от опита им, без да повтаряме техните грешки, ние можем да трансформираме пространството около нас към по-добро, ако искаме, вярваме и положим усилия. Това е рецептата.